си много, не 15, 115. Я да ги лука, Курджо! Дай лъка! Ако не будеш много. Ще будеш много. Че не му трябва да има коментари. Да го не е краниста, къде е краниста? Не 15, 115, пай нема се научи. Нема се научиш, момче. Само ги избори. Никога нема се научиш. Това ме дразиш, момче! Стани Кристина е пусто! Стани Кристина! Трябва да те поя, Неграмотен си, няма да научиш. Неграмотен си. Неграмотен си, това. Неграмотен си. Паси неграмотен. Паси неграмотен. Няма да научиш никога. Никога няма да научиш. Данчо, ти се научи на щипката, сега да бъде мъркура. Я, удари ме това, аз се държам. Я, удари ме, его, виж. Научи да работи. Научи да работи с грана. Не мога да работиш, аз съм въшки. Седи бе, дека бе. Леги се, ти има доста. Айде, ма. Айде,